Вие продължавате да гледате извън шаблона. В студиото продължава да бъде полковник Николай Марков и имаш един въпрос от първата част. Може да го повторите? Имаше въпрос, да. Има ли истински журналисти в България и защо всъщност сега те станаха толкова търсени от политиците? Даже видяхме такава кандидатура, буквално за две седмици шеф на новините, актуалните предавания в една от най-гледаните български телевизии стана кандидат за местна власт. Вижте, това не е ли по-късно? Накратко казано, каква е медийната среда в България? Накратко казано, имаме голяма нужда от журналисти. Приемайте го и буквално и преносно. Въпреки това, има и друг прочит. Впрочем, припомням на вашите зрители, че много цялата журналистическа гилдия и медии се включиха в политкоректното говорене по време на COVID. Помните ли? Да. Така. Във връзка с вакцинацията и други неща. Разбира се, че това трябваше да се разбере. Разбира се, срещу на медиите, пари. Значи на медиите се пари? Превеждаха пари. Как се са превеждали пари? Ами от фондовете. Имаше такива за реклами на ваксини. Не, за всичко не трябва да се вакцинират българите по време на най-голямата... Не казвам, че имаше реклами. Пандемия. Имаше пари, да, по време на пандемията имаше пари, които бяха отделени от Европейската комисия във връзка за медии, които да прокламират вакцинация. Ами да, това е правилното. Вижте, аз не съм медицинско лице, явно вие сте медицинско лице. Не съм медицинско лице, но по време на пандемия... Аз казвам, че това е срещу заплашване, заплащане. Можете ли да го докажете? Да, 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 има, това е официален фонд, който си е... който беше преведен в България от Европейската комисия. Специално за това. Мога да го докажа. Разбира се, даже всяка медия колко е взела. Абсолютно. Това не е тайна. Не. Това са обществени. Да, публична. Да. Не е проблем. И те излъчват официални реклами. Това имаше европейска официална кампания за вакцинация. Точно така. Да. И като получаваш пари, ти си нормално да правиш кампания. Сега, участваха политкоректно журналисти, медии, даже артисти се включваха в това нещо. Разни скетчове правиха и така нататък. Крайна сметка обаче цялото българско общество разбра, че не трябва да се вакцинира. Което означава, че в България е проведена топ журналистика на високо ниво. Как ще не трябва да се казваш, вакцинира? Примерно, вакцинирайте се, обаче тези, които ви слушат, чуват, правя го за пари, но вие не го правете. Е, обратното беше. Вие вакцинирахте ли се? Е, това са лични въпроси. Значи, обратното беше лидера на Възраждане, караше хората да не се вакцинират, а голямата част от парламентарната група бяха вакцинирани. Но това да го оставим за вакцините. Извинявайте, колеги, има много по-интересна тема. Полковник на Търтва на Дуната Марков казва тактическо оръжие. Аз съм слушал. Какво следва от това, когато ние предоставим на Украина тактическо оръжие? Какъв е минус и какъв е риска за нашата държава? Ами риска за конфликт е много голям. За нашата държава е огромен. Но за нивото на конфликта, т.е. за смъртността... Какво ще стане в Украина и в България от това тактическо оръжие? Ами вдигането нивото на конфликта с тактическо въоръжение означава, че вече няма да си говорим в стотици и хиляди жертви, а ще си говорим за, да кажем, 15, 20, 30 хиляди, 30 хиляди жертви на ден. До 50 хиляди. Тоест, това са оръжия за масово поразяване. Това не са въоръжения, което касаят оперативно тактическо. Аз видях ескалацията. Първо бяха обеднено уран зарядите, после бяха касетъчните бомби и касетъчните снаряди. Ето сега идва и тактическо. Какъв може да бъде отговора на Русия? Винаги е реципрочен. И не само на Русия. Това е военната концепция. Всяка една държава се... И ние да сме във въоръжен конфликт, също ще бъде. С какво ни атакуват, с такова ще атакуват. В тези стъпки колко остава до тактическото ядрено оръжие? Ами, според мен, ние сме вече в този сценарий. Независимо, че представяхме едно въоръжение или въоръжение го представяме като щупени ракети. Аз не вярвам някой българин да си мисли, че щупени ракети са необходими на Украина във въоръжен конфликт. Напротив, ние нямаме счупени ракети, нито една счупена ракета няма и не си представяйте, че българската армия разполага с подобни глупости. Всяко едно въоръжение, дори тия, които са произведени в Втората световна война, са в идеално състояние в склада. Какъв е риска за България? Ами риска е както е за Германия. България да бъде ударена директно в оръжение. Може да събудим една сутрин да нямаме военна индустрия. Една сутрин. Нали виждате как пуснаха, пробват вече това системите за
за това оповестяване на гражданите. А вие смятате, това означава война със страна от НАТО? Не, това не е война. Не да се крийте, не мислете, че е НАТО войната. Решението на... Ако това решение го е взело от централата на НАТО или Европейската комисия, може би да. Но простете, аз няколко пъти казах, че това е решение на Българското народно събрание да предоставя, което значи, че отговорността на България какво прави. Извинявайте, ние по тая логика, че сме страна в НАТО, може да нанесем от тук ядрен удар на Москва, на Москва и да кажем, ние сме страна от НАТО и няма никой да ни удари нас. Това е глупост. И това е внушение на българските политици. Това не е вярно. Чакайте малко. Обяснете го това на зрителите. Дали е внушение на българските политици или нашите политици са зависимости, са накарани отвън, като с най-много зависимости, като трета ръка страна, да извършат това и да ескалират те това нещо. Значи има международни договори, по които България е страна. Ако ние плащаме оръжията, които изнасяме на една от страните, сме съучастници ние, а не НАТО. Ясно, за решението на нашите политици. Това няма значение от кое правят. Те може са корумпирани, може са зависими, може са всякакви. Важно е решението на Народното събрание, как е, че е произведено. Имаме го като факт. Щом имаме ние да плащаме оръжията като данъкоплаци, което вече се случва, и ние да участваме с тези оръжия на една от страните в конфликта, ние сме част от конфликта. Ние, не НАТО, не Европейския съюз. Нито една държава няма в Европа, където Народното събрание е произвело такова решение. Няма такава държава. Ние сме тук проамериканска държава, ние проевропейска. Де да бяхме проевропейска и да се държим като такава. И аз искам да сме към Европейския съюз, но не сме. Сега това е лошо, което го казвате за българското лошо, да. Управление. Все пак България има лобита. Възможно е да се случи тези лобита да изпадат някакъв конфликт и да се отървем от това управление, което е повече от 40 години. От средата на 80-те го помня това управление. Значи на нас политическата страна въпросът, той ще бъде изчистен. Те ще бъдат свалени, няма проблем. Кой? Който трябва. Да. От кой? Но, кой ще ги свали? Вижте сега, има си технология. Ще може да се самосвалят отвътре. Това не е проблем. Това ние сме... ние го можем това нещо. Проблема е решението на Народното събрание, че трябва да се отмени. Ние като свалим с гопкачиите има ново Народно събрание. Не, не може. Новото Народно събрание трябва да отмени това. Да. Не може България по този начин да се държи в един много сериозен конфликт на световно ниво. Ние нямаме капацитета, нито военния, нито политическия, да издържим на такъв конфликт срещу Русия. След като Германия, на Германия Русия скръцва с зъби и им казва, ще бомбардираме, ще ударим заводите, в които се произвеждат тези ракети, които вие мислите да предоставяте, какво сме ние? Германия е мотора на Европейския съюз, не България. България, ние сме зад довара на Европейския съюз и крещим от там някакви си неща. Значи, правим са тука на държава Марков, и какво. Извинявайте, аз мислех, че някой ни кара нашите политици, използва зависимостите. И понеже ние сме зад довара на Европейския съюз, ние сме най-подходящи да свършим черната работа, да предизвикаме това осложняване в конфликта. Така или не? Някой кара ли ги нашите политици или това е самоволно натягане? Не. Или не е натягане, или си е вътрешно решение? Не, ние следваме една проамериканска политика, която се представя като политика за сигурност. Но реално, вие забележете, че нито една политическа партия, която е в парламента, не обясняват на българските граждани, не искат да обясняват какви са фактите, каква е фактическата ситуация, в която се намираме. Това е проблема. Да обърнем внимание сега. Трябва да сме динамични. Не може да е най-съща тема непрекъснато. Окей, бе ме заболя главата от страх, като го слушах това. Извинявай. Да, и аз трябва малко да разредим обстановката. Да, така е, защото това, което го чух, е страшно, което да. Той го каза. Да обърнем внимание на актуалната политическа обстановка, както обича да се изразяват българските журналисти. Не знам дали вие сте коментирали записа, който излезна от Радостин Василев. Там се появи думата сглобка и правителството, парламента е една сглобка. Какво е това, което се... Май се появи Лена Бориславова, каза да не разтурим сглобката. Тя го каза, че тогава беше не коалиция и така нататък. Сглобка, каза Лена Бориславова, внимайте да не разтурим сглобката. Това няма значение за този тем. Българските граждани, каква е позицията, която според вас те имат?
когато знаят, че в парламента са едни сгобкаджи. Българските граждани не участват в изборите. Това не го ли разбрахте? Да, не участват. Хубаво. Така... 30% от българските граждани, това са твърдите ядра на четирте бандитски партии в парламента, които реално участват в изборите. Това са им твърдите ядра. А това ли са за вас българските граждани? Защото цивилизованият свят според НАТО и Европейския съюз е европейските държави и Америка. Другия свят е нецивилизован, те са диваци. Глупости, не е вярно, те си внасят хора от Африка, Европейския така. Съюз и от Близки. Значи, цивилизованият свят е дефиниран къде е, в границите на НАТО. Кой откъде си внася там роби, бели и така нататък, това нас не ни касае. Дефиницията, границите, административните граници, говоря на цивилизования свят. В момента ние сме в същото положение. Искаме да кажем, че България, това са 30% от бандитите, деца са по разни лобита, нарича сложили си партийни имена, примерно ГЕРБ, примерно Демократична България, примерно ПП, сложи си едно име. И това означава, че там вече кипи партийния живот и това цяла България е представена там. Не, там са представени под 30% от българските граждани. Останалите 70% не отиват до урните. Те не се докосват до урните. След в една такава обстановка ви трябва просто един компютър, който да пъхте една флашка и да си направите изборите както искате да ви бъде парламент. Това, което правеше Алексей. Това е централният компютър, това, който събира информацията от отделните машини. Как изборните как се случват изборните манипулации? Ами как се случват? Първо, въвеждането на машините. Кой трябва да ви каже, колко трябва да ви кажете и как да ви го докажем? Не искахме да изварим машина, да я сложим пред всички, да покажем как я манипулират. Алексей извика човека, който при него и му казваш, изчезнеш, ако го направиш. Или не виждате, не чувате, той го каза, показа го, пусна записа с Алексей, както му каза. Някаква реакция? Той го пусна късничко, според мен. И какво трябваше да го пусне, за да може Алексей да изчезне, така ли? Трябваше преди това да го пусне. Не изчезне, да изчезне самия... Журналист, да. Тогава ли трябваше да го пусне? Защо не го пусна, когато човека още беше жив? Елате, аз ви дам запис за човек, който е жив, ви го пуснете. Искате ли, защото сте много смел? Аз ще ви дам запис за човек, който е в парламент. Добре, вие сте журналист, аз ви дам такъв запис. Това е ролята на ще обявите, че вие ще го пуснете и е за този човек и да ви видим Бело, към журналист. Бело, когато имаш някаква мисия, винаги знаеш, да, изчисляваш вероятността, каква ти е да успееш въпрос и да загубиш. И ако вероятността ти е да загубиш и да бъде никаква, по-добре да се съхраниш и да изчакаш удобния момент да си проведеш мисията. Какво? Това е тактика. Ви пожелавате на за собствена сигурност. Ами как за собствената? Когато си работиш тази професия, когато се занимаваш с нещо подобно, как няма такова нещо? Ако убият трима такива журналисти, всички няма да останат и всички други ще се оплашат. Нали вижте как човек, който формираше новинарския блок, изведнъж се оказа, че е от крилото на ГЕРБ. Какво ми говори за медии? Добре, този е свободен. Свободен. Кой е свободен? Станислав Цанов не е ли свободен? Човека, който го пусна това. Той е свободен. Значи ние говорим за... Вие приемете ли, че това е истина или е фалшив запис? Приемам, че е истина, да. Ами след като е истина, дайте да обсъждаме какво се казва вътре. На един, че, ако ти покажеш, но това е ключово, ще изчезнеш. Но е ключово дали се пусне. Не е ключово. Как ще ни? Не е ключово, защото аз знам, че бъде убит. Ще бъде убит. Вие не знаете. Ще бъде убит. Защото записа ще бъде изтрит пел от интернет. Да? Ще бъде свален записа от интернет. И ще го разгледат експерти от БАН. И ще кажат, че е манипулация. Манипулация. Точно така е. Това ще бъде. Да, може да катастрофира някъде. Да се е напил, да се е дрогирал с тези големи мускули след фитнес и да се е блъснал в камион. Вие знаете ли, не искам да ви казвам... И ще бъде направена научно-техническа експертиза с германски симулатор, знам го симулатор, с който ще бъде доказано, че той е виновен за катастрофа. Знаете ли какви нива журналисти аз познавам? Минали, които са сега на 50 няколко години, и то страхотни журналисти, с огромна подготовка, които са вече залечени от журналистическата професия. Набутени са въглите и така нататък. Бяха съсипани. Или следваш правия курс на партията, или отиваш тук. Е така, това е мафиотска държава, разберете го. Това не е държава, като не е европейска държава. Това не е държава, в която има върховенство на закона. Това не е държава, където някоя институция ще обърнеш, тя ще защити.
Просто ти си твърде млад като човек. Имаш своите... И аз мислех като на твоята възраст, че морето ми ще го преплувам от другата страна, ще отида пия кафе в Одеса. Въпросът е, че... Аз си мога да имам право в въпроса. Имате право, да. Институциите са бухалки, всичко е бухалки. Особено за този случай с журналиста, защото дори сме работили с него доста време. Казвам ви, че ама той отиде при Алексей, не ви. Нали? Той беше извикан. Ако вие бяхте създали опасност за политическата система на България, вас ще да извика. Ама вас не ви вика, което значи, че вие по никакъв начин не сте създали опасност за политическата система. Имаше още няколко журналисти, които са го правили това нещо. Не повече от пръстите на двете ми ръце. И десетте са изчистени. Пело, както има кампания при студентите правят за безопасен секс, така има и безопасна журналистика, нали? Която се използват предпазни средства на журналистите. Да, приказваш и трябва. Да. И няма никакъв проблем. Така, да, да, даже един журналист по никакъв извинения да не казвам как, нали? Като такъв вид предпази. Да. Да. Точно за това, защото... Но нека да уважаваме и тези, които рискуват, наистина рискуват. Наистина, сега Станислав може да тако, но той рискува в крайна сметка. Изправи се пред системата с лицето си и го показа. Той можеше и по-рано да извади този запис, проблем няма. Но не само този запис. Вие не си мислите, че това е единственото, което... Има и други неща, които сега не са извадени, защото не може да се извадат. Ако ги извадиме, просто рискуваме да убият хора. А ние искаме да бъдат убити и те. И няма да има полза от това изваждане. Изваждането на тези документи няма изваждане. Както за Ало Ванио нямаше изваждане, за други неща всъщност. Те излезе, че той ги е вадил и господин Петров тези неща. Бог да го прости и тези записи. Той не е само господин Петров. Има си много системи. Аз няколко пъти съм казал, даже... Той вероятно е поръчител. Аз не вярвам да е. Ако искате във вашето студио, ще кажа нещо, което не съм го казвал. А, ето друга е, да. Да. Така ще кръстим предаването. Значи, един въпрос ще поставя, защото не мога да го кажа директно и не бива. Какво е отношението на българската система за сигурност и политика по отношението на наличие на, на частни разузнавателни фирми, които осъществяват дейност в България и е насочена към други държави? Т.е. от името на България, като частни субекти, те действат спрямо чужди държави. От територията на България. Сега ако са партньорски, нали, ние имаме партньори, и ако действат срещу вражески, нали, на целия блок, и понеже ние сме на необходимото географско място, аз се сещам какви са тези агенции и се сещам срещу кой действат. Не, аз говоря за частни субекти. Не говоря за представителство на ЦРУ. Аз ви говоря... Те са като ЧВК ВАК. Де, обаче, аз ви говоря за частни, абсолютно частни субекти, които събират информация, която е противоконституционна дейност в България. Противоконституционна и противозаконна дейност. И която информация се ползва за поставяне в зависимост на български политици или на политици от други държави, включително на държави от, като Германия и Франция. Това питам. Защо има ли такива частни субекти, които разполагат с свръхмодерна техника, даже и такава, която не разполага и ДАНС, и ГДБОП, и която развиват такава дейност, и в крайна сметка резултата от тая дейност е уязвяване на българската политическа и финансова система. И европейската. Попитахте, ще гледат предаването, надяваме се да отговорят тези, които могат да отговорят на този въпрос. Пак ви казвам, имайте предвид, че дори и тази система, която беше създал Алексей Петров, тя не е свързана само с оставите изборите. Това е най-малкият проблем. Може да питам нещо във връзка? Голяма система. За един човек биографията му излезеха там. Някои хора говориха за образование. Не искам да коментирам за починал човек. Но с него да повярвам, че този човек е създал. Той не е ли аватар на нещо друго, което да има зад него? Или сам го създаде? Може ли един човек милиционерско училище, после не знам какво висше има, после е доцент, гледах му публикациите, качени са в НАЦИТ, в регистъра там, който е. Повечето с автори, но може ли този човек да създаде това? Може ли един човек да го създаде? Разбира се, че не. Защото повечето от нещата, които касаят
да кажем, технологии или платформи, които служат за разузнавателна дейност и добиване на информация от разузнавателна дейност, тези неща не се произвеждат в България и са с специален контрол и режим на ползване. Тоест, това не са достъпни неща, които всеки може да отиде да си купи и да си ги включи да работят. Но ви уверявам, че в България има изградена мощна система такава, от не една или не две такива частни субекти, които се заплашват националната сигурност на страната. Пряко и непосредствено. Те имат достъп до неща, които са защитени от Конституцията. Включително и до информация, която, да кажем, има определена степен на достъпност. Може би така е моята правна подготовка, без срам е никаква. И цял живот съм бил техничар, но ако това е така, е много не лошо, е много страшно. Еми, както виждате, големите медии не искат да поставят тази тема. Защото ако по този начин се уязвява, а повярвайте, ако ние с вас направиме такова нещо, ние само за една година може да поставим в зависимост абсолютно цялата политическа класа. И как ще поставим, като нямаме прокуратурата, като нямаме службите, като нямаме агенции? Ами явно някой ги има. По каква система, след като примерно тези организации, които изброихте, те имат собствено законодателство, което уж предпазва от такова уязвяване. Според мен е уязвена държавността в България. Казвам ви го директно. България е с уязвена държавност. Тук трябва да се извърши политическа реформа. Кой да извърши? Има ли ресурс да извърши някой? Ресурс имаме, да. И въпросите са много, времето е малко. Това го знаят нашите партньори. Знаят го. Да. И те остават ние да сме като някаква постафриканска колония, като Кулака, да. Точно така. И те го знаят, знаят какви са нашите политици, знаят какво става. И това значи не могат да ни бъдат тия хора партньори, защото партньор е човек, който ти е... Това е техен избор, който им предстои да направят. България ще бъде ли партньор на Европейския съюз, на НАТО, или те изоставят за пореден път България заради някаква договореност на по-високо ниво. Страшни неща, господин Марков, казвате винаги. Благодаря ви много за това участие. Пожелавам успех. Всичко добро и на вас. Полковник Николай Марков в предаването Извън шаблона по телевизия СКАТ. В третата част очаквайте коментар на професор Георги Илинчев Попов. Какво става в България и по света? Но това само след малко.